Замислял ли си се някога как ChatGPT може да промени ежедневието ни? Не съм сигурен. Не, наистина, разкажи ми повече. Как може да ни помогне? Ами той е като личен асистент, който помага с всичко. От пазаруване до фитнес. Сериозно? Звучи невероятно. Как работи това? Точно това си мислех. Нека започна с пазаруването. Знаеш ли колко е досадно да правиш списък за пазаруване? О, да, ужасно е. ChatGPT може да го направи за секунди. Наистина? И как точно става това? Просто му казваш какво искаш да готвиш тази седмица и той ти създава списък с необходимите продукти. Вау, това е супер. Ами ако имам специални изисквания или ограничен бюджет? Няма проблем. Можеш да кажеш нещо като: направи ми седмичен списък за пазаруване, базиран на здравословно хранене, бюджет от 50 евро и безмлечни продукти. Разбирам. Това е наистина полезно. Може ли да ми помогне да спестя пари? Абсолютно. Той може да предложи алтернативи на скъпите продукти. Например, можеш да попиташ какви са най-добрите алтернативи на скъпи местни продукти, които са също толкова питателни. Интересна. Това със сигурност ще ми помогне. Да, точно така, но това не е всичко. Какво имаш предвид? Знаеш ли, когато отваряш хладилника и се чудиш какво мога да направя с това, което имам? Постоянно. Това е моята ежедневна борба. ChatGPT може да ти даде идеи за рецепти въз основа на наличните ти продукти. Сериозно? Например, кажи: имам яйца, картофи и спанак. Какво бързо и вкусно ястие мога да приготвя? Това звучи страхотно. А ако търся нещо специално? Можеш да го попиташ: дай ми 3 идеи за бързи и здравословни вечери за 15 минути. И той ще ти предложи точните рецепти. Това би ми спестило много време. Определено. А когато става въпрос за фитнес... Чакай. И за фитнеса ли може да помогне? Да, точно така. Ако искаш да започнеш да тренираш, но не знаеш откъде да започнеш, ChatGPT може да създаде персонализирана програма за теб. Вау, можеш ли да дадеш пример? Разбира се! Кажи му: създай ми 3-дневна фитнес програма за начинаещи с упражнения, които мога да правя от дома без оборудване, и той ще ти даде подробен план. Това звучи много полезно. Абсолютно. И ако вече тренираш и се нуждаеш от разнообразие, можеш да поискаш нови упражнения или хранителен план. Точно така. И той ще ти предложи нова ефективна тренировка. Това е невероятно удобно. И представи си, когато трябва да се справиш с досадни документи или бюрокрация. ChatGPT е тук, за да помогне. С документи как? Ами, ако трябва да напишеш официален имейл или мотивационно писмо, или да попълниш административен документ, можеш да го помолиш за помощ. Това би ми спестило много главоболие. Точно така. Можеш да кажеш: напиши ми официален имейл до фирма, в които искам да поискам информация за цени и условия. Разбирам. А ако трябва да преведа или форматирам документ? Няма проблем. Можеш да го помолиш: преведи този текст на английски и го форматирай като бизнес предложение. Вау! Това е наистина впечатляващо. Така че, както виждаш, ChatGPT може да направи ежедневието ти по-лесно в толкова много аспекти. Определено. Честно казано, не бях осъзнал колко много може да помогне. Ами, сега знаеш. Да. Ако до сега не си го пробвал, дай му шанс. Може да се изненадаш колко време и усилия ще ти спести. Определено ще го направя. Благодаря ти за информацията. Няма за какво. Надявам се, че беше полезно и за нашите слушатели. Със сигурност беше. Благодаря ви, че бяхте с нас. До скоро!